скър. Здравейте, малко срам ме, защото ще се представяме. Май стана някакво чудо, че толкова хора станахме. Не съм очаквал грам, даже някой да ме гледа. Обаче тази седалка за мен се превърна в сцена. Благодарен съм на всички, които ме следвате. И така изглеждам в гръб за тези, дето не ме питаш, що да ме последваш. Чакай само да пресметна, пилето ти ще порасте с 10 сантиметра. Името ми е Йоан, перничанин кореняк. В щата Мошино живея, откакто съм пеленак. Вече казвал съм ви всъщност, 2001 през април се родила моя мило с характера ми мил. Като малък си мечтаех аз да стана букукчия. Сам си хвърлях в камиона букука, чорбаджия. Ама после се отказах, с годините разбрах. Там пари не се изкарват и по-смело замечтах. Адвокат или пък лекар, може би ветеринар. Няма как такъв да станеш, когато си тъпанар. В училище веднъж отличник само съм бил. Ама после яд ме хвана, той пича си беше мил. Ех, това време отмина, вече водя се голям. И ако ме питаш още на къде съм, пак не знам. Според вас дали съм знаел, че ще стигна и това себе си да ви представя, сам рапирайки в кола. Имам още какво да кажа за мене, ма ще спестя. Че жените знам си падат по мистерията в мъжа. Ама каква мистерия виж, боже хумор ми дължиш. Да поне да съм забавен, щом като не съм красив. Рам-пам-пара, рам-пам-пара.